по случай 90 години от основаването на Икономически университет Варна, давам думата на професор доктор на икономическите науки Кална Донов. Уважаеми господин президент, уважаеми гости, скъпи колеги, дами и господа! Днес за всички нас е особено тържествен ден. Многогастващият пламък на Икономическия университет Варна ни е събрал да отбележи неговата 90 годишнина. Честит празник и честит юбилей, драги колеги! Макар и на 90 години, нашият университет е млад, защото в него е младостта на един народ, неговата надежда за бъдещето. Той винаги ще остане млад, защото в университета се дават среща младостта и мъдростта на живота. С законна гордост можем да твърдим, че историята на Икономическия университет Варна е едно от големите духовни богатства на България. Тя е изтъкана от съдбите на хилядите неговите възпитаници, от творческото вдъхновение на техните преподаватели, от духовната съпричастност и признателност на техните семейства. Нашият юбилей е празник за всички, свързани с жизнения си път с Икономическият университет Варна, така че да го преведат в един от лидерите на нацията. В своята вековна история ние българите сме доказали неведнъж особената си почет и благоговение пред просветата и знанието, преклонението си пред науката, онова слънце, което огрява пътя към прогреса и прави българите на един народ светли. Доказали са го по категоричен начин и онези наши предци, радетели за европейско образование и съвременна икономика, които създават Висшето търговско училище на Варна. С това те ни завещават своя избор България да бъде достойна част от Европа и света. А българската икономическа мисъл да достигне световните стандарти. Това е проверка, която е следвала от няколко поколения учени студенти, създаде традиция, която ние продължаваме с много труд и любов. Уважаеми колеги, дами и господа, 90 години на период от 14 май 1920 година, когато е създадено Висшето търговско училище без Икономически университет Варна. След Софийския университет, това е Висшето училище, което превръща Варна във втори университетски център. В основите на Икономическият университет Варна е положен възвишен идеал на българина за образование. В периода, през който възниква Висшето търговско училище, националната икономика и отделните предприятия изпитат остра нужда от високо квалифицирани и ерудирани специалисти с висше икономическо образование. В исторически план, създаването на Висшето търговско училище е твърде сложен, противоречив и труден процес. Независимо от това, само 24 години след откриването на първото Висше търговско училище в света в град Лайпциг през 1896 година е открито и нашето Висше търговско училище. Идеята за създаването на Висшето търговско училище се заражда в далечната 1911 година, но реализацията е отложена на времето поради настъпилите военни действия на България. Едва през 1920 година в присъствието на държавния глава, на дипломатическия корпус, на представители на бизнеса, представители на духовенството, на варненската общественост, тържествено открито първото в България Висше търговско училище. Заслугата за неговото откриване е на Варненската търговско-индустриална камара. Ръководството, начало с Константин Генов, е имало всичките основания да възкликне, така както правеше патриарха на българската литература: аз издигам България пред чужден свят и пред собствените очи. Началото е скромно с всичките му измерения. Финансирането е твърде ограничено, предоставяне е само част от стара програма. Първите белите студенти са едва 158. Независимо от това, стремежът е към върховете
И във връзка с това можем да отбележим мисълта на Аристотел, който се обръща към своите ученици. Вие следвате тези, които са преди вас, а изоставащите не изчаквайте. Това послание можем да кажем, че е актуално днес. Безкрайна е нашата благодарност към основателите, първите преподаватели и биатели, отдали своя талант, ентусиазъм, творчество за създаването и просперитета на Днешният икономически университет. Безспорно най-голяма заслуга за откриването на Висшето търговско училище се отрежда на Цани Калинджиев, изтъкнат и дългогодишен радетел на средното търговско образование в страната. През периода от 1921 до 1935 година той е не само първият ректор на университета, но и човек, който доказва своята дълговидност във времето, доказва своята ерудиция, своята качествена преподавател и ерудиран учен. За него с особена сила се отнася мисълта на френския художник Дега, който споделя: всъщност той беше по-велик, отколкото ние обмислихме при живот. Със задоволство можем да отбележим, че голяма част от първите студенти, съответно с албуми и номера, номер 1, номер 2 и така нататък, са в последствие известни учени, професори, доктори на науките, а именно професор Георгиевски, професор Кладов, професор Килаков, професор Хаджиев, професор Цонев и още цяла плеяда от известни учени и лидери в стопанската практика и бизнеса. С особена гордост можем да отбележим присъствието и трайния отпечатък върху висшето икономическо образование в град Варна, страната, които са дали научните публикации на световно известните учени: професор Андерсон, професор Долински, професор Белмер, професор Станко Килаков и още много други положени основите на икономическата наука в съвременните измерения. Техни творчески съждения и постижения се ползват и цитират от голям брой учени в страната и в чужбина. През различните периоди от своето развитие икономическият университет на Варна приема различни наименования, а именно до 1938 година Висше търговско училище, съответно с 2- и 3-годишен срок на обучение. До 1945 година Висше училище за стопански и социални науки. До 1953 година Варненски държавен университет Свети Кирил Славнобългарски. До 1990 година Висши институт за народно стопанство Димитър Добрев. С решение на Общото събрание от същата година е възприето и прието наименованието Икономически университет, наименование, което в последствие беше прието и от Народното събрание. За изключително високите си постижения в областта на икономическата наука и висшето образование, университетът заслужено е получил своето гражданско наименование – Търговската академия. Още от основанието си икономическият университет в Варна се развива като национална образователна институция и академичен център на икономическата мисъл в страната. През цялото си развитие университетът провежда образователна и научна дейност, следвайки ясно формулирани цели, а именно високо равнище на професионалната подготовка на студентите и икономисти и способност за бърза адаптация към динамично развиващата се стопанска действителност. Формиране на стопански дейци с високи нравствени качества. Превръщане на университета в изследователски център с национално и международно значение. Поддържане на активни международни контакти с чуждестранни висши училища. Интеграция на науката с практиката. Уважаеми колеги, дами и господа, съвременният университет е школа за единение на нацията, нейна гордост и постижение, както и предпоставка за издигане на националното съзнание и решаващо условие за развитието на пазарните механизми и принципи на икономиката. Днес, благодарение на създателите на Висшето търговско училище и самоотвържения труд на няколко поколения преподаватели, студенти и служители от икономическият университет, Варна се отворява с устойчиви академични традиции и отправя поглед към предизвикателствата на съвременната българска наука и икономика.